Не не виждам смисъл в това да повтарям нечия съдба. Своето място търся в света и с надежда гледам към деня. Цветни кули от пясъци строя, ама често руши ги сивота. Много малко всъщност искам аз да знам и да виждам, че чуваш моя клас. Гледам те, виж ме, слушам те, чуй ме, стигам те, ето ме. За да не пропуснеш нито едно изпълнение на моят отбор, последвай канала на Гласът на България в YouTube, като натиснеш ето тук.